Честита баба Марта, момичета, добре дошли. Честита баба Марта. Това е Михаела Филева и Дара Екимова. Здравейте, как сте? Чудесно сме, страхотно. Наистина се чувствам супер днес. Развълнувани сме, защото буквално преди броени минути, може би вече около час ще стане, излезе новата ни песен. Тя се казва "Всичко е било за добро" и всяка нова премиера, излизането на нова музика в публичното пространство носи със себе си безкрайно вълнение и едно такова желание за тя да стигне до повече хора, усещане, че света е твой и че най-хубавото сега те първо предстои. Така че много сме добре, в чудесно настроение ни намираш. Аз сега още повече ще го повдигна, защото виждам, че в YouTube за един час имате 1240 гледания. Даже те не са реални. Между другото, YouTube не апдейтва в реално време. Ние си имаме едни статистики, по които гледаме, така че даже са повече. Добре, аз току-що рефрешнах и исках да видя колко са за един час назад. Станаха 242. Чудесно. Започваме добре. Наистина. Аз наистина пък лично много съм изненадан от видеото. Страхотно е. Изненадан си, че е страхотно. Не, изненадан съм. Смисъл... От това, което се случва вътре, да. Да. Вие сте същински амазонки. Благодаря ти! Да, видеото беше много, много вълнуващо и имахме удоволствието да работим с Бойко Щонов, с когото и двете сме работили и по-отделно. Той за пореден път вкара своята много интересна и леко тъмна гениалност и ни въвлече в едно страстно женско танго. Да започнем, понеже отвори тема за тангото. Стъпките, колко време ги учихте или вие си ги знаете? Ние си ги знаехме. Преди да се родим още, ние все пак сме едни аржентинки от минал живот. Не, истината е, че за да изглежда толкова добре финалния резултат на тангото, голяма заслуга има Диляна Попова, която беше нашия хореограф. Имахме по-малко репетиции, отколкото всъщност изглежда, но това е единствено и само заради нейния професионализъм и това, че тя успя за, може би, 3 дни, 3 репетиции. Да ни превърне в тези сравнително достоверно изглеждащи танцорки на танго. Ама изглеждате изключително уверени, все едно наистина идвате от танцовите школи и така раз-прас хващате се на червения ринг. Радваме се. Това е магията на киното, на изкуството, на видеята към музикални песни. Това е магията и това е смисъла да изглежда с лекота. Всъщност какво е било, остава при закрити врата. Колко време отне цялото за снема, например? Тя работата е дълга след това в постпродукция. За снимането от нея е около 18 часа. Толкова беше снимачния ден. Малко ти струва. И там сте бързи. Нищо не е, да. Но студа беше истинското предизвикателство от моя гледна точка, защото аз съм много зиморничава. Искам да ти кажа, че когато с Михаела се подхванахме една друга, някакси много по-споделена беше болката. Споделен студа. Да. Доста тежко беше, но наистина много благодарим за търпението на целия екип и на всички, които се постараха да се грижат за нас, защото постоянно ни завиваха и това беше най-прекрасно нещо, което можеше да стане. Много ми е интересно лично за мен, надявам се и на тези, които тепърва ще гледат или вече са гледали видеото, локацията тайна ли е? Винаги. Добре. Нищо не се издава. Че питаш точно Михаела Филева този въпрос. Нека отидем на тайна локация. Аз за това ти отговорих с винаги. Иначе локацията е едно изоставено хале тук в София. Видимо, да, но... И много подходяща за концепцията, която нашия режисьор имаше, но в същото време наистина заради гигантското пространство беше невъзможно да бъде отоплено подобаващо. Няма как. Плюс за да изглежда още по-подсилен ефект на изоставянето и на това, че някакси ние сме попаднали на някакво такова специално място, на което се случват срещи за танци. Имаше така... И за битки с братви. За каквото там е нужно, за такива покривни неща. 2 жени танцуват танго.
Имаше и много прах и едно такова, за да не бъдат лъскави повърхностите, допълнително слагаха върху балатума сажди, да ги наречем. За мен това лично беше най-предизвикателното в процеса на снимките, тъй като докато танцуваш, поемаш въздух много по-дълбоко, отколкото в нормалната действителност. Можеш да си представиш, за какво ставаше въпрос. И от най-тежките снимки, между другото, на които съм била аз, има едно такова неписано правило, че на снимки или ти е много топло, или ти е много студено. Рядко сте някой да каже беше супер. Обикновено причината е този красив филмов дим, който се слага, за да се получи красивата картинка. Изисква да няма никаква промяна на температурата, за да не се върти. Защото, знаете, винаги топлия въздух отива нагоре и започва да върти дима. И затова винаги много често се снима в помещението температурата, в която е. По това време на годината можете да си представите, но абсолютно и Дара Екимова и целият екип геройски издържаха условията и се получи това, което виждате в момента, много различно от всичко, което сме правили и двете по-отделно, и в същото време, поне за мен, много вдъхновяващо, защото на мен, като го гледам отстрани, ми дава едно такова усещане за женско приятелство, което е, разбира се, на лице в живота, но някакси Бойко Щонов успя да го пресъздаде и пред камера, което е истинско изкуство. Да успееш лична емоция, да я някакси запечаташ. Мистериозно червено, което е като основен фон цветовина на клипа, предполагам, не е случайно. Не е случайно. Със сигурност не е случайно. То отново е закодираното послание на усещането, визуалната мисъл на Бойко Щонов. Определено. Какво ви събра за тази песен? На първо място взаимната ни симпатия като артисти и като хора една към друга. Преди, може би, почти година я поканих да бъде част от моят албум. Той се казва 96 и излезе на 20 октомври миналата година. И всъщност всичко е било за добро. Една от песните в него. И за мое огромно радост, щастие, тя се съгласи. И имахме един чудесен студиен ден заедно, в който създадохме песента заедно с Густан. Той е продуцент с шведски произход, много талантлив, който много добре усети тематиката, за която ни се пее в звуковия и смисъл. Текста написахме заедно, музиката също. Тя е супер талантлива. За Дара Екимова говоря. Тя е супер талантлива не само като изпълнител, но и като автор. И беше много приятно, много леко се работи. И много с настроение, с желание, всичко това, което за мен... Да, понеже ние тръгнахме малко отзад напред от картинката към продукта, за който е направена тази картинка, всъщност наистина бийта е жесток. Да, много определено добро. Е необикновен. Необикновен и абсолютно поп-денс електронно парче. Според мен страхотна симбиоза. Много добре ви се е получило. Това си остава само между нас. Какво се случва сега? Не може да го види никой друг. Нека да кажем на хората защо се изненадвате. Имаме две Михаели в момента. Появих се тук съвсем случайно на един екран. Да. И красивата ти усмивка. Добре, и се върнахме пак към картинките за успокоение. Дара, как се чувстваш като брюнетка? Много добре. Много добре. Аз по-естествено родом, както се казва, съм си брюнетка. Да, но пък в годините някак исках да се променям. Да, защото първата ти визия в клипа е точно с една дълга черна коса. Да, абсолютно е така. Може би съвсем тъмното не е моето, но пък аз даже наскоро се и боядисах и съм с един шоколадов леко, даже има червеникави нюанси цвят. Много добре се чувствам се автентична. Да, защото това е първата изненада, която вижда човек, нали, знае кой ще пее, кой ще види и се появяваш ти с нетрадиционна за теб визия. Да, кажете нещо за брадвите, много съм впечатлена. Ти си първия, който ни пита днес, между другото, което е учудващо. Абсолютно всички оръжия, които се виждат в
видеото. Те са една такава метафора в съзнанието на момичетата, които аз говоря така в трето лице. Все едно не съм и аз там в това видео, но имаме едни такива кадри на медитация и когато дамата, която е в кадра, без значение дали аз или Дара Екимова, си затвори очите, се вижда нейната всъщност бойна настроеност и бойна характеристика, която носи като настроение и като натюрел. Но всъщност, ако трябва да сме съвсем искрени и така да вдигнем завесата, те бяха дървени. И съвсем... Тежички. Напротив, не представи си една метална, да кажем, брадва или меч, с този размер. Със сигурност метална би тежала много повече. Това е всъщност ни даде възможност с такава лекота да изглежда, че ги вдигаме и размахваме напред-назад. И сега ги направихме 4000 гледания, сигурно вече като станат дума за брадви. Мисля, че за първи път пеете заедно, с изключение на участието в твоя албум. В смисъл, синхрона е прекрасен между гласовете. Смятате ли нещо да го превърнете в традиция? Да, мислим сега да направим дует Михаела Филева и Дара Екимова и край от тук насетне вече само двете да си издаваме. А защо не? Новите харизма. Да, женска. Ние ще бъдем харизма. Харизма, по-добре, да. Често казвам, аз малко имам притеснение, че обичайно когато се създават такива иконични дуети, те трябва да останат едни. Тоест не трябва да се опитваме да повтаряме някаква формула. Това е нещо, което наистина е магия, която не може да обясниш, някаква синергия, както ти каза по-рано. И не смятам, че трябва да се опитваме да го повтаряме, освен ако не се появи отново като... но не самоцелно. Да. Тоест няма да... Това, че е едно по рода си. Добре, тогава говорете по-отделно всяка за себе си. Какво предстои за 2024? При мен след излизането на албума 96 сега предстои представяне. Пътувания из страната, възможности да се срещам с хората, които се вълнуват от мен и от музиката ми и такива близки срещи на живо, в които да си говорим за това, кои са любимите им песни от албума и някакси да съпреживяваме тая музика заедно. Това е много ценен и много специален момент за всеки артист, когато за първи път на живо представя пред нова аудитория музиката си. Това е един от акцентите за предстоящата година. Разбира се, много още музика. Това няма да е последната песен от албума, която ще бъде видео. Ще има своето видео, ще бъде видеосингъл. И като си говорим за албуми... Чакай, че аз бях... Кой трябва да прожира? Не. Явно не си ти. Не, аз нямам албум. Като си говорим за албуми, в момента от миналата година работя по първия ми албум, който се надявам да излезе на есен. Крайните на представянето. Благодаря. 1 ноември. Точно след 8 месеца, не са 1 март. Точно след 8 месеца на 1 ноември се надявам живот и здраве да сме здрави, живи и всичко да е наред. Това е най-важно. Се надявам да го представим. Много се вълнувам, защото е доста концептуален и най-накрая хората ще ме видят такава, каквато наистина съм, защото успях последните няколко месеца и година, може би, да открия себе си, да не се притеснявам, да бъда откровена до болка, каквато съм всъщност и в живота. То всъщност в музиката трябва да сте такива, каквито сте, иначе хората усещат фалш, според мен. Така е, просто когато някакси те обгради цялата тази суета, която е неизменна част от бизнеса, така или иначе, имаш задължителните елементи на това да снимаш видео, да си красив, да трябва да играеш роля, да позираш и така нататък. Някакси е възможно в началото, особено когато си на 15-16, да не знаеш кой си. Това е супер нормално, според мен. Но пък детето в тебе винаги знае кой си успява да си намери пътя отвъд изкуствения свят, който ни заобикаля по някакъв начин. Как хубаво го каза. Изкуствено е. Така е. Но ние пък ставаме все по-истински. Това е огромна крачка. Поне аз така го усещам и така го виждам. В смисъл, колко женски дуета имаме? Мислихме си по тази тема, между другото, и си говорихме с Дара Екимова, че
може би от време на време се появяват колаборации между жени на българската поп-сцена. Да, за българската но със сигурност това е рядкост. Ако трябва да съм съвсем искрена, когато поканих Дара за албума, това беше една от идеите и целите на 96, да събера жени, на които много се възхищавам, истински харесвам, и да променим този целият наратив, че сякаш рядко се случва или че това не е възможно, или че, видиш ли, има някаква суета, зад която дамите се крият и заради това не правят колаборации заедно. Освен Дара Екимова, в албума има дуети с Мария Илиева, също артист, който безкрайно много харесвам и растейки като музикант, тя е била един от вдъхновителите ми. Така че да, надявам се искрено, че това ще промени посоката и под някаква форма ще се случва много по-често. Вярвам в супер силата на женската енергия и това, че когато една, две, три, четири успешни дами, без значение да си говорим за музика, за бизнес, са на едно място, се случват много специални, много магични неща. И това е нещо, за което трябва да се говори, нещо, което трябва да се празнува и нещо, за което трябва да не забравяме да стоим с широко отворени очи и да търсим около нас, защото примерите за страхотни дами в България са много и ето сега аз имам щастието до мен да стои един такъв пример. Точно за това ви питам, тъй като сте един общо взето прецедент за българската сцена. Дай Боже да е така някакво начало на много повече и успешни и вдъхновяващи колаборации между жени. Аз имам една песен преди, може би вече ще стана 10 години, заедно с Прея и Дивна. И към този момент ние бяхме част от един и същи лейбъл тогава и си казахме, леле, гледай колко готино, 3 момичета на едно и също място. Били сме деца буквално тогава. Много се вдъхновявахме една от друга и си казахме, нека да направим нещо просто заедно. Но това са много редки случаи и има, разбира се, и други дуети, предполагам. Но така, нека да се говори. Нека да се говори за успешните жени, за готините жени в българската музика, защото те изобщо не са малко, да. Защото в първи момент, като ви видях, честно, моята аналогия, асоциация беше, вие сте като Майли Сайръс и Дуа Липа. В Призинър, примерно. Много яко. Това е нещо, което ми значи се надявам следващия български дует, може би след 10 години, ако ни гледа, между две жени да бъде вие сте като Михаела Филева и Дара Екимова. Супер скромно. Но надявам се да бъде така. Надявам се наистина жените вдъхновяват по един особен начин. И съм щастлива да бъда в кожата си в момента и да бъда до теб. Наистина. Направихме ги 1500. Както ти казах, само докато... повече са. Добре, но аз виждам тук брояча как върти. Нещо, което да сме пропуснали? Пропуснахме да ти благодарим за това, че ни даваш възможност да представим песента си тук в ефира на Радио Витоша. За нас е страхотна радост винаги, когато и за нас можем да си говорим с хора, които оценяват това, което правим. И благодарим много за тия въпроси, наистина свързани с женската енергия. Това е нещо, което може и според мен трябва да се говори повече в публичното пространство. Всяка една дама, майка го заслужава. Момент, в който да се чувства специална и да се чувства на върха на света. И се надяваме, че с всичко е било за добро. Ще дадем на всички момичета и жени, които слушат песента, точно това усещане. Powerpuff Girls. Че сте успели да предадете енергията и не само като звука и като визия, ви се е получило наистина 100% и това хората първа ще могат да го усетят. Аз пък ви благодаря, че на Баба Марта бяхте хубави гости в, можем да кажем, първия почивен ден за месеца, защото той петъка винаги, не го броиш. ден за... като е 1 март. Да, ден на майстора. Колко мартенички имате? Не можем да се похвалим и с огромно количество, но са специални. И се отлюбили хора. Да. Добре, благодаря ви още веднъж, че бяхте тук. Слушаме какво е всичко е било за добро. Благодарим ви много. Много се радвам, че бяхте тук наистина. Дара Екимова, Михаела Филева и още веднъж заедно. Хайде поне за още една песен. Пак. После ще търгуваме. Ще си говорим. Имате нещо на ум, което не искате да кажете. Добре. Стига толкова. Пак с техните гласове, но вече в песента. Това е Радио Витоша.